Madicherman, Kasiyom Tikno, Madicherman, Kasiyom Khurda, Odeve Okerjama, Neomam Barvalo. Iza Kolo Manekena, Sima Miromni, Kudu Kostrana, Sima Mechave, Lenge Demla, Živitmo. Iza Bratovčerkata, За Гали. Мади черман, кай си ом цикно, мади черман, кай си ом хурдо, оде ме окер дяман, те ова барвало. Не го гледайте, че не говорим, Петко е умен и не спори. Зад гърба си има милиони за братовчетката Гали. Оле не жила баба. Пьо-пьо, кача, пьо-пьо. Сега! А царжо му волани, не те вози нам, и каски първо те мисли нам, ровня карлича в надан. И а царжаман е вари гайля, каски те мисли нам, тормози наман, аман, ме ровня кимича велги.